Както нашия областен координатор каза преди малко, днес направихме откриване на офиса ни в община Борово. Искам тук лично да благодаря на доктор Иван Попов, който се справи страхотно с организацията там. Мога да кажа, че хората ни посрещнаха топло, радушно и застанаха смело зад нас. Това, което се говори, че има натиск, да, има го, но има и вече хора, които открито застават с имена, с лица и ни подкрепят. Това наистина ме радва много. Посетихме няколко села в общината, след това отидохме в община Две могили. Тук искам да благодаря на госпожа Диана Ангелова, която се справи също страхотно с организацията. И видяхме, че и там нещата наистина са така. Посетихме Сливополе, открихме офиса там. И при всичките тези места, където минахме, ние усетихме страшна подкрепа. Много стабилна подкрепа. И виждайки проучванията, какъв процент ни дават, аз наистина не знам откъде те взимат тая информация. Искам да ви кажа, че ние ще продължим да работим страхотно с нашия екип и определено ще бъдем незаобиколим фактор в българската политика. Това, което искам да направя като съпоставка, че в началото, като тръгнахме с господин Цветанов, нали, хората бяха доста по-оплашени, по-невярващи. Кампанията протичаше малко по друг начин. В момента виждам една енергия, един позитивизъм. И точно това искам да споделя днес тук с вас, че колкото и да има натиск и колкото и да хората да се опитват да бъдат плашени и да бъдат управлявани със страх, ако бъдем подвластни на страха, това значи винаги да го има, че никога да не скъсаме с това нещо. Ние направихме една много позитивна кампания през цялото време. Никога не сме се опитвали да нападаме, нали, нашите опоненти. Ние имаме доста, нали, така, идеи, които искаме да вкараме. Една от които е, нали, промяна в патентния данък, в смисъл в прага на патентния данък, защото плаща се примерно в едно малко кафе патентен данък в началото на година. Те забравят за данъчни и всички останали, защото, нали, трябва да се работи по този начин, за да могат да се развиват. И не мога в едно село, където има две маси, да речем, да влиза данъчни и да почва да пречи на това кафе. И съответно започват фалити, затваряне и така нататък. Другото нещо, което е много важно и което така от моите наблюдения, че ако в момента не се направи веднага някаква подкрепа на малкия и средния бизнес, защото от моите впечатления са такива, че от обиколките, където правим, говори се, че се дава подкрепа, но това само по телевизора го слушаме. Реално никой не е получил никаква подкрепа в бизнеса. Много са промените, които искаме да направим, но важно е, че искаме да оставим така плоския данък, защото това е едно от условията, които са пък добри за чужди инвестиции. Но едно условията да се добри, друго е да кажем, че бизнес климата е добър. В смисъл такъв, че няма доверие в държавата. Това е основният проблем на външните инвеститори. Защото аз говоря с много бизнесмени и ги питам, нали, биха ли инвестирали в България. И, нали, тук говоря за бизнесмени, които са чужденци главно. Всеки казва, да, данък е нисък, всичко е окей, обаче държавата нищо не помага. И тук пак мога да дам пример за Македония, където аз имам доста така, може би са били от най-големите инвеститори в държавата. Държавата по всякакъв начин помага и насърчава външните инвеститори по всякакъв начин. Това не се случва тук в България. Виждате, че имахме така приказки, ще има завод в България за автомобили, няма да има, в крайна сметка няма. И такива инвестиции просто в България трудно могат да дойдат с сегашното управление. За българите в чужбина, като представител на българите в чужбина, мога да кажа, че на тези хора просто им се отнем правото да гласуват на тези избори, което също е така нарушение на конституцията за мен, защото 2 милиона българи са умножени по нула. Примерно за една Америка не може да има 35 секции, което е при положение, че има над половин милион души, където живеят там. По този начин това явен страх в управляващите, защото тия хора не могат да бъдат нито купени, нито да им се влияе, нито да са страх, нито по никакъв начин. Първо аз искам да изразя моята благодарност към колегите и към целият този хубав екип, който представяме за Русенска област. И аз съм убеден, че с капитанът на отбора доктор Ченко Сотиров ще може действително да постигнем един изключително висок резултат. Това, което беше казано от колегите и това, което аз исках да допълня, е, че може би Републиканци за България е единствената партия, която представя секторните политики в нейната управленска програма. Ние бяхме първите, които представяхме секторните си политики,
Но това, което наблюдаваме и това, което виждаме, хубаво е, че много от партиите започнаха да преповтарят или да препокриват това, което са като основни акценти в нашите управленски намерения. Първо, секторните политики. Върховенството на закона. Аз смятам, че в предишната среща също разговаряхме по тази тема и имахме възможност да говорим, но смятам, че с намаляване на политическата квота във Висшия съдебен съвет, смятаме, че ще можем действително да изпълним и препоръките на Венецианската комисия, а и това е част от намеренията, които ние имаме в нашата управленска програма. Също така намаляване мандата на главния прокурор и също така закриването на специализирания съд и на специализираната прокуратура. Защото смятаме, че в това, което каза и господин Вълнев, през последните няколко месеца, година и половина, две, виждаме как има системен подход за овладяване или за да бъде превърнат като послушник даденият бизнес или даденият бизнесмен. Ние категорично се противопоставяме, защото смятам, че предприемачеството и хората, които осигуряват работни места за българите, живеещи в страната, смятам, че трябва да бъдат подпомагани, а не да бъдат спирани. И това, което бихме искали да направим, е действително да подпомогнем бизнеса и всички български граждани, но това става с реално въвеждане на електронно управление. Точно затова и философията в електронното управление в раздела, който е в управленската програма, е еднократното предоставяне на информация за многократно ползване на тази информация. И разбира се, защитеност на всички национални информационни системи, да имат необходимият интегритет и разбира се, трябва да има необходимата киберзащита, с което ние сме разписали какъв е подходът и стъпките, които трябва да бъдат извървяни. Не е нормално като държава членка в Европейския съюз, която е усвоила над 2 милиарда лева, в момента от 38 хиляди административни услуги, които се предоставят на българските граждани и на бизнеса от всичките административни единици в страната, само 5% да съответстват на стандартите на Европейския съюз. И това е по доклад от Държавната агенция електронно управление. Това, което ние искаме и си поставяме за цел в края на един управленски мандат, да имаме възможност за електронно гласуване, защото смятаме, че това е единственото противодействие на сплашването, на купения, контролирания вод и възможността на всички българи, независимо в коя точка на света са, да могат да се възползват от своето конституционно право. Точно за това призивът ни към всички в момента е просто да отидат и да гласуват. Защото знаем, че несправянето с кризата и хаосът, който създадоха управляващите, ние можем да го отчетем като невъзможност да реагират адекватно и умишлено създаване на страх в хората, за да се цели ниската избирателна активност, която да бъде определяща в изборния ден. Това, което мога да споделя пред вас е, и се обръщам към всички русенци, бъдете смели, бъдете истински и Русе и Русенска област винаги са били активно гражданско общество. Защото това, което се случва и това, което наблюдавам, аз не мога да повярвам, че съм принадлежал към партия, която в началото имаше идеи, имаше плурализъм и никога по никакъв начин не сме смятали и не сме искали институциите да бъдат ползвани като инструментариум за политически натиск и за противодействие на политическите опоненти. Точно за това и колегите говореха за тази смелост, която вече се появява в хората, за да говорят. Но смятам, че русенци имат невероятният шанс и добрата алтернатива в републиканци за България. И ако се върнем само 2 години по-назад, когато бяха местните избори, вие знаете как излязоха за изборите представителите на политическа партия ГЕРБ. Те просто излязаха с един послушен кандидат и не искаха да заложат на знаещият и на можещият. Точно за това не заложиха в момента и за русенци кандидат, който да е от Русе, който да бъде кандидатът с необходимият капацитет,
с необходимата обществена подкрепа. За нас е изключително голямо удоволствие, че в тази листа, която ние представяме, има възможност за много демократично мислещи в център дясно, живеещи на територията на Русенска област, жители могат да излязат и да подкрепят републиканци за България. Защото ние ще се борим за подкрепа на малкия, семейния, микро и среден бизнес. Защото искаме той да бъде подпомогнат реално и то в условията на тежка криза, в пандемия, която никой не знае кога ще свърши. Ние искаме да имаме силен парламент, умно управление и тези, които ще бъдат в управлението, да не бъдат послушни, а да бъдат хора, които да са активни и които да защитават политиката и да стоят с експертни решения, за да може и парламентът да осъществи своят парламентарен контрол над изпълнителната власт. И разбира се, ще призовем за свикването на Консултативен съвет по национална сигурност при президента, защото искаме да прекратим това противопоставяне и тези вражди, които има между премиера Борисов и президента Радев. Държавата днес се нуждае от нормалност. Държавата днес се нуждае от правила, които ние трябва действително да можем да ги направим като рамка, но те да бъдат на база постигането на политически консенсус за излизане от тази тежка криза, която ще продължава и след излизането от пандемията. Обществото се нуждае от хоризонт и решения за тежката ситуация, в която се намира държавата. Точно затова в нашата управленска програма има тези решения и ние тук сме заложили освен електронно управление, освен върховенство на закона, подпомагане на бизнеса и реално подпомагане с реалните функции, които са заложени в Българската банка за развитие, а не подпомагането на определени малки кръгове от хора, които имат големи бизнеси, защото смятаме, че това е недопустимо, а философията и начинът, по който е създадена тази банка, трябва да защитава малкия, семейния и среден бизнес. Това, което предлагаме също в сферата на образованието, 5% от брутния вътрешен продукт за образование. Смятаме, че това е бъдещето и това е хоризонтът и перспективата. Също така, до изграждане на всички основни пътни артерии, които имат добавена стойност към икономиката, и за нас пътя Русе, Велико Търново е задължителен да бъде реализиран, защото това ще даде повече възможности и повече безопасност за движението по пътищата. Но също така, ние искаме и предлагаме за малките кметства да имат делегирани бюджети минимум от 10 000 лева. Защото искаме да дадем повече самостоятелност и повече оперативност за решаването на малките проблеми, които стоят пред тези кметове, които са в малки населени места. И да не бъдат зависими от политическата номенклатура на определена политическа сила, която не дава и не осигурява никакви възможности за оперативност и решаване на проблемите в сега и веднага, когато има такава необходимост. Това, което е изключително важно, да бъде подкрепен туризмът, данъчна ваканция за хотелери и ресторантьори, защото просто те няма как да се възстановят, а знаем колко е важен туризмът за страната ни, защото той е 14% от брутния вътрешен продукт на страната. Ако ние не си съхраним този бизнес, това означава, че страната ни не може да бъде привлекателно място за туристи. Също така, модерно земеделие. Искаме да дадем предимство на българските стоки. Къса верига за доставка, защото знаем, че това ще даде приоритет на регионалното и на местното производство и една програма като Плод и мляко да бъде на къса верига за тези предприемчиви и трудолюбиви българи, които са в дадените региони. Спорта, защото знаете, че и Филип е тук. Днес, така доколкото разбрахме, съвпада и с едно друго посещение на един водач от 25-ти мандатен избирателен район в София, Боян Йорданов, волейболист, националния състезател, и той също е в Русе. Днес ще има възможност да се видим така и за кратко, за да се подкрепим, но меценатството също е част от решението и подпомагането
на спорта. И това, което искаме да направим, е да дадем повече възможност за достъпност на тази спортна инфраструктура, а това става с много по-малки зали и с салони, които, спортни салони, които да могат да бъдат достъпни за клубове и за всички тези, които желаят да спортуват. Искаме да имаме здрава нация и здравеопазването е част от решаването на този проблем. Премахване на монопола на Националната здравноосигурителна каса. Електронното здравеопазване е част от електронното управление, защото винаги сме казвали, че за да се намали корупционният натиск и корупционното действие минава само единствено с въвеждането на електронно управление. И аз съм убеден, че това е ключът от успеха, а и това е една от темите, които могат, може да обедини всички политически сили, защото в електронното управление няма ляво и дясно. В електронното управление има воля за борба срещу корупцията и прозрачност в управлението и достъпност за всички български граждани, които искат да участват в този процес. Когато имаш известни хора, когато имаш достойни хора, много повече можеш да получиш подкрепа и точно за това на Русенци и на Русенска област предлагаме листата, която е на Политическа партия Републиканци за България, защото ние сме от Републиканци за България за държава с правила, с номер 21 в интегралната бюлетина. Тази седмица сменяме времето, другата седмица трябва да сменим управлението, време. Така че надяваме се на успех и бъдете здрави всички тези, които искате да бъдем свободни, демократични. И на колегите, които преди това съм работил с тях заедно, ги призовавам за следното. Когато отидете да гласувате, какъвто и да бъде натискът, който ви се оказва, гласувайте по съвест, защото ние сме длъжни като граждани да имаме своята гражданска позиция, а когато упражним конституционното си право, вотът е таен. Може да обещавате, за да не бъдете уволнени. Може да обещавате, когато някой иска да ви купи гласа, но вие гласувайте по съвест и гласувайте с номер 21, защото това е алтернативата и бъдещето за страната ни, за Републиканци за България, за държава с правила.